Днес ще си говорим за пътя към Господ, за вярата и покаянието, за онзи духовен път, който води сърцето към светлината, мира и любовта на Бог. Вярата е дар от Господа. Тя не идва само с ум и знания, а се приема с душата и сърцето. Тя е светлина в тъмнината, упора в трудните моменти и сила, която води, когато животът поставя изпитания. За да имаме истинска вяра, трябва да се стремим да познаваме Господа, да слушаме гласа Му и да вървим по Неговия свят път. Покаянието е важна стъпка на този път. То не е просто съжаление за стореното зло, а искрен стремеж към промяна и духовно израстване. Когато се покайваме, сърцето се отваря за Господ, признавайки слабостта си и молейки за прошка. Покаянието учи на смирение, на смелост да признаем грешките си и на желание да вървим в правда и любов. Молитвата е основната цел на вярата. Когато се молим, ние говорим с Господа, но също така слушаме. Молитвата носи утеха на духа, мир на сърцето и подкрепя стремежа към добродетел. Всеки ден е добре да отделяме време за кратка, искрена молитва. С цялото сърце това е връзката с Господа, нашата духовна храна. Вярата се проявява и чрез делата. Всеки акт на милосърдие, всяка помощ към нуждаещ се, всяка добра дума и всяко внимание към другите приближава човека към Господ. Когато вършим добро, от искрена любов, душата се укрепва, а пътят към Бога става по-светъл и ясен. Четенето и изучаването на свещеното писание е още една стъпка по пътя на вярата. В него се намира мъдростта на Господа. Учим се на смирение, прошка и истинска любов. Всяка дума от Божието Слово може да бъде светлина в тъмнината, насока в трудностите и утеха в скръбта. Пътят към Господ е личен и уникален за всеки човек. Не съществува единствен правилен начин. Важно е да започнем и да продължаваме, да бъдем постоянни, да се молим, да се покайваме и да вършим добри дела. Дори малките стъпки са значими и водят към духовно израстване. Всеки ден е възможност да направим малка крачка напред. Кратка молитва, добро дело, размисъл над Божието Слово. Доверете се на Господ, следвайте светлината Му и оставете вярата да води живота ви. Нека всеки ден бъде възможност за покаяние, за ново начало и за приближаване към Господ. Нека мирът, светлината и любовта на Господ изпълват сърцето и душата.